Искаш да продаваш, но не знаеш какво. Тогава слушай внимателно, защото има само 3 неща, за които хората винаги ще дават пари. Първото – мъжката слабост. Поход, еротика, фантазия. Мъжете ще спрат да ядат, но няма да спрат да плащат за това, което ги възбужда. Съдържание за възрастни. Онлайн модели. Курсове, добавки. Това не е морал. Това е пазар. Второто – женското желание да бъде красива. Не да е красива, да се чувства красива. Козметика, процедури, фитнес, мода, комплекси, продавани като решения. Колкото по-несигурен е светът, толкова повече жените инвестират във външния си вид. И третото – здравето на възрастните. Страхът от болест, страхът от смърт. Хапчета, добавки, терапии, уреди. Хората ще дадат последните си пари само за да живеят още малко. И сега истината, която никой не ти казва. Тези ниши не изчезват. Те се засилват, защото са базирани не на трендове, а на човешката природа. Ако все още се чудиш защо някои хора забогатяват бързо, а други цял живот работят, върни видеото от начало. Отговорът е там.